Холандия, например, ако искаш да, да направиш нов бизнес през пощенската кутия, всеки ден тучат пари за... Там, от друга страна, има хиляди хора, които искат да се направят нови идеи. Въпреки че това, че съществува повече възможности за финансиране, има много по-голяма конкуренция за това финансиране. И крайният резултат е горе-долу същия. Не, не е много по-различно. Един знам, че се заблудаваш, може би има повече възможности и губиш повече време в кандидатстване по различни програми. Да, ясно. Не, аз отдавна не се заблудавам, знам как стоят нещата. Аз просто го задавам този въпрос да чуят и хората. Да, да, не, моя извод е точно това. Аз се връщам обратно до тази отговорност. Тоест, ако ти наистина вярваш в твоята идея, ще намериш начин да го реализираш. Аз просто отдавна се убедих, че нещата стават по съвсем различен начин и не стават на момента, независимо от идеята. Да, обикновено мислиме, че това се прекалено или прекалено трудно, или прекалено лесно. Но само когато се вземе тази първа крачка, която следващата бих се пребил, тогава всъщност се учим какво е в реалност, нали? преди да е трудно. Да. Може ли аз да задам един въпрос? При положение, че се занимаваш с толкова много неща и развиваш толкова много проекти, има ли нещо, в което си се провалил и защо си се провалил? Направил ли си някакъв такъв тип естимейт? Като процент от неща, които съм се провалил? Не! Не процент. Примерно, проектът, който ти е най-криво, че си се провалил в него и защо си се провалил? Дали си направил някаква ръкосметка, къде е бил проблема? Какво е станало? Първо да си отговоря на собствения въпрос, около 90% съм се провалил. Но... Свобода си. Голяма част от нещата, които съм правил, не са били успешни по начин, който бих искал да бъдат успешни. Бях сравнително късметлив, че първите неща, които правих, бяха сравнително успешни. И това ми даде 6.47. И ми даде доста мотивация да продължавам. И може би, когато следващите идеи не се получиха с пълния си потенциал, пак се знае, че няма значение, трябва да продължавам. Едно нещо, което не е безкрайно интересна история, но 2006-2009 се занимавах с недвижими имоти, базирано в Англия, но за България, за много големи проекти, не апартаменти за пенсионери, не е офис сгради, молове и така нататък. Имах помощта на трима англичани, които се занимават с инвестиции в същия сектор, но бизнесът не беше успешен. След 3 години работа, има извинението за кризата и така нататък, обаче всъщност знам защо не беше успешен. И не беше успешен, защото все още точно за този бизнес вярвах, че мога сам да го направя. Въпреки че тези хора ми помагаха, те бяха non-executive директори, което е малко трудно. Не бяха активни директори в компанията. Нямах партньор, който беше до мене, който да ми каже, Бояне, може би не е добра идея да си прекараш цял ден в кафенета, може би трябва да отидеш и до България веднъж в тези седмиците и да се опитваш да правиш нещо. Поради това, което ти каза в началото, че не съм, никога не съм имал структурата за... Най-голямото нещо, което ми липсва е структура. Никога не съм трябвало да се съобразявам с някаква структура или да мисля за това, че трябва да ставам, че трябва 9 часа на ден да действам. Няма значение или работя сутринта и полунощ, когато трябва да свърша нещо, вече знам, че трябва да го свърша. Щупи ми камера на сърце. Но на времето особено не виждах това колко е важно за успеха на това, което правих. И ако пак трябваше да направя това нещо, бих със сигурност взел някой с мене, който да работи с мене, който има практиката от тази структура, която да бута нещата и да ме кара да имам тази структура в това, което правя. Така че затова не беше успешен този бизнес, но от тогава и преди тогава за различни неща, но от интересна истина, не за точно този бизнес, се убедих, че не мога сам да правя нещата. И откакто работя с различни хора, нещата са тотално променени в успеха си, в
в начина по който се развиват. Ще може по-подробно да ни занимавате с успешните си начинания и тези, които не сте успяли, с по една думичка защо? Окей, списъкът е доста дълъг и в двата случая може би, така ще се опитам накратко да кажа някакви неща, които... Това, с което започнах в 16, работихме с големи компании, както казах, въпреки че не успях да изведя повече от знак, около 40-50 общо. Които бяха тотално схванати с комуникацията си към млади хора. Бяха в една компания като Coca-Cola, обикновено има в Англия особено има много дълги процеси и структури, много сухи, скучни хора, които работят там. И когато седнат с един човек на 16 години, създават една бариера между тях, който много трудно може да се преодолее, за да може да накараш този човек да се отпусне и да ти каже наистина какво мислят за продукта на тази компания. Това, което правихме тогава, беше да действаме като един мост между тези компании и младите хора. И това се беше много, много, много успешно, много приятно нещо за занимание. Правих го за 5 или за 6 години общо. Но проблема беше, че когато правиш нещо сравнително креативно за дълго време, колкото и да е креативно, почва да се слива в едно и почна да става скучно. След това почна да експериментирам с различни идеи. От това и докато бях в университета, това с недвижимите имот, както казах, беше сравнително, въпреки че беше много интересно. По-накратко да кажа, най-успешните неща, които съм правил, никога не съм имал цел да бъдат бизнес поначало. Започнал съм нещо, което ми е било приятно и ми е било интересно. И след това в последствие се е превърнало в нещо, което може да се първо да се издържа само. И след това нещо, което може да изкара някакви пари. Много се радвам на художествени проекти. Помагал съм за различни театрални неща в Англия и предполагам сега почна с музика да се занимавам като продуцентство в България. Неща, които наистина ме интересуват. И виждам, че ако действаш базирано ако действаш базирано на страстта и не мислиш за бизнес страната, ако имаш начин да се издържаш за първите месеци или дори в някакъв случай година, за да се утвърди това нещо като проект, финансовата страна обикновено си намира начин да идва. Отговорите нещо подобно на въпроса, който ме питате? Не е точно. Супер! Успешните си начинания, но успешните, защо са били успешни и успешните, с по една-две думички, но успешните защо не са... Точно, отговорих! Не. Благодаря за вас, господин Кел.